Здравейте, приятели! Поздрави от всички валкири в Старозагорските бани. Сега ще направим отново един ритуал от раздел езотерична хомеопатия и изцеление, и той ще бъде изцеление на хранителни разстройства. Това са всички проблеми, които имаме с храната. Много хора ги имат и затова специално го направих този ритуал. Така, този ритуал ще работи за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. В нашия организъм има процес, който се нарича хомеостаза. Това е процес на поддържане на спокоен и здравословен баланс в тялото и ума. Този процес се нарича още интелекта на нашето тяло. Той ни помага да удовлетворяваме потребностите на нашето тяло, да си облечем, да си починем, какво да си хапнем. Копнежите на нашето тяло показват неговото състояние и ако умеем да го слушаме, можем да живеем здравословно. Но ако има емоционални травми, нашите копнежи ще бъдат насочени към определени храни, за да се чувстваме добре. Много често хората се тъпчат, имат нервно хранене, пристрастяват се към определени храни и започват проблеми с килограмите. Има и такива, които спират да се хранят и започват да се топят. Това е защото стомаха е центъра на нашите емоции. Чрез него чувстваме страх, вълнение, гняв и любов. Чувстваме трепет на вълнение в стомаха или, както казват, пеперудите в стомаха. А също така има и много поговорки, където казват, примерно, че любовта на мъжа минава през стомаха. Той на жената оттам минава, ама и на децата, на всички любовта минава през стомаха. Влюбени сте отскоро и забравяте да ядете, нали, има такъв феномен. Присвил ви се стомаха от изненада, уплах, страх или просто казваш нещо ми се свива стомаха, нещо лошо предстои, там ви интуицията. Имали сте топка в стомаха от страх и притеснение. Може да сте имали гадени и болки в стомаха, когато сте нервни. Чувство на глад, когато има чувство на самота, стрес, страдание или напрежение. Нали, много от вас могат да си признаят, че са яли от нерви. Приушаване и повръщане от тревога. Имаме такава дума, не мога да смеля или да приглътна нещо. Нали, нормално е това. Нали, жаден за любов и внимание. Идва ми до гуша. Нали, не са случайни тези фрази, защото всичко е свързано с стомаха. Даже според японската медицина, стомаха е втория мозък. Това са наши вътрешни усещания, които изпитваме чрез стомаха и чрез които работи интуицията ни и ни помага да чуваме вътрешния си глас, което пък ако правим ни носи вътрешен мир. Когато се ръководим от травми и страхове, го нарушаваме. Например, мечтая да осъществя мечтата си, но не правя нищо, защото ме е страх да не се проваля. Душата остава неудовлетворена и в енергийното ни пространство се образува емоционална празнина, която ние запълваме с храна или напитки. Ако човек живее с партньор, който не го обича и се чувства самотен и гладен за любов, ще се тъпчи, за да запълни липсващата любов и ще трупа килограми, за да се защити от болката и страха, да рискува и да остане сам. Или ще трупа килограми, за да стане голям и забележим, за да започнат да го обичат. Глада за определени храни е показател за нашите травми и когато отстраним източника, изчезва и желанието за тази храна. Основните емоции, които са свързани с храната са тревога, щастие, любов, увереност, сериозност. Като сериозност и тревога предизвикват желание за вредна храна. От тези две емоции се раждат другите негативни емоции – страх, гняв, напрежение и срам.
Чрез канал Валкирия и всички висши сили, които стоят зад него, освобождавам мен и всички, които ме слушат, от всякакъв страх, водещ до нарушаването на моята красота, здраве и хранене. Примахвам всичката несигурност, ходене по ръба, всички основни страхове, страх от изоставяне, общо човешки страхове, проблема с контрола, сексуални страхове, тревога, безпокойство, депресия, лични страхове, които съществуват в моето пространство. Примахваме всичкия гняв, който имаме, гнева към други хора, към себе си, към някакви несправедливости, към различни предателства и ситуации. Чувството, че сте ограбени, измамени, използвани, насилени, принудени, предадени, продадени. Освобождавам мен и всички, които ме чуват, завинаги от тези емоции. Оставям само опита и мъдростта, извлечена от тях. Примахваме всичкото напрежение, което имаме във всички негативни чувства и всички негативни чувства, които го съпътстват. Стрес, раздразнение, стар гняв, превърнал се в горчивина или омраза, ревност, нетърпение, работохолизъм, прикаляване с работата, беземоционален отдушник като забавление. Освобождавам мен и всички, които ме слушат от тези негативни емоции завинаги, оставям само опита и мъдростта от преживяното. Примахвам всичкия срам и всички емоции, които се пораждат от него. Обвинения към себе си, ниска самооценка, липса на самоувереност, омраза към себе си, липса на вяра в собствената си стойност и компетентност. Предполагане, че другите хора няма да ви харесат, малоценност, комплекси, чувството, че сте по-незначителни от останалите, усещане, че не заслужавате нищо добро. Освобождавам мен и всички, които ме слушат от всичките негативни емоции, оставям само мъдростта и опита от преживяното. Примахвам всички задържани, блокирани и забранени емоции от мен и всички, които ме слушат и състоянията възникнали от тях, които ме водят към хранителни разстройства и проблеми с килограмите. Стрес, напрежение, тревожност, страх, нетърпение, депресия, потиснатост, умора, липса на енергия, всички незадоволени потребности от забавление, игра, вълнение, умора, близост, работохолизъм, прекомерна отговорност, перфекционизъм, желание за контрол, желание за любов, привързаност, разбиране, романтика, сексуална незадоволеност, гняв, омраза, разочарование, забрана за израз на емоции и чувства, раздразнение, забрана за храна, празнота, несигурност, желание за удобство, комфорт. Освобождавам мен и всички, които ме слушат от всички тези емоции. Оставям само опита и мъдростта от преживяното, както и се освобождаваме изцяло от емоционалния глад, запълваме всичката празнина и всички празноти с божествена безусловна любов и ставаме цялостни, свободни и независими. Благодаря! Примахваме всички степени на емоционален глад, внезапния и много силен гняв, гласт за специфична храна, мислите, обсебването от тази храна и желанието да бъде изядена. Желанието, като видите конкретна храна и да си натъпчете, внезапното желание да се натъпчете с конкретна храна точно сега. Усещането, утешаването с конкретна храна на негативна емоция, възникнала от проблем или лошо отношение. Автоматичното ядене, несъзнателното ядене, прияждането в опит да заглушите тревожни емоции или мъка. Вината и самообичуването от емоционалното хранене. Освобождавам мен и всички, които ме слушат от всички тези емоции и състояния, оставям само опита и мъдростта от преживяното. Активирам освобождаването от всички астрални, ментални и физични същности, импланти, импринти, негативни програми, лични, кармични, семейни и родови, които са си прилепили към мен и всички, които ме слушат в следствие на всички травми и негативни емоции и ме карат да се храня неконтролируемо или изобщо да не се храня. Както и активирам освобождението от всички паразити, вещества и субстанции, които слагат в храните, за да ни пристрастяват към тях. Освобождавам мен и всички, които ме слушат, от желанието да консумираме всички тези вредни храни, шоколад, брауни, торта, бомбони, мюсли, чизкейк, бисквити, понички, глазура, замразен йогурт, фънч, сладолед, млечни шейкове, пудинг, сиропирани сладкиши, дресинг
с синьо сирене, млечни дресинги, изкуствени масла, сирена и кашкавали, топени сирена, разядки, ядки, майонеза, кетчуп, пудинги, овкусени йогурти, бели сосове, чипс, крекери, бисквити, картофи, пържени и панирани полуфабрикати, крутони, солети, фуники за сладолед, вафли, фъстъчено масло, пуканки, хрупкави гивречета, алкохол, газирано кафе, кока-кола, изкуствени сокове, бургери, мазни храни, люти много подправени храни, консервирани храни, пушени храни, сол, захар, хляб и нешестени продукти, гивреци, баници, тутманици, тестени закуски, палачинки, мекици, бухти, зърнени закуски, макарони, ориз, роца, бомбони, всички видове. Освобождаваме се изцяло и завинаги и избираме живата, полезна и лека храна. Освобождавам завинаги мен и всички, които ме слушат, от всички видове и състояния на прияждане. Епизотично прияждане, емоционално прияждане, прияждане за самоувереност, което се дели на 3 типа. Храната е най-добрият приятел и има пристрастяване към определена храна. Например, кока-кола се пие с литри вместо вода. Шоколадът се яде в промишлени количества. Втория вид е, когато човека знае, че трябва да се храни здравословно, но смята, че тая работа не е за него, няма да се справи и затова дори не опитва. И третия вид е, когато човек се наказва за това, че е дебел и яде докато не го заболи стомаха, изпитва срам от себе си, че се тъпче е дебел и смята, че не заслужава да е красив, обичан и щастлив и да се облича добре и красиво. Освобождаваме от всички тези състояния и нужди. Другия вид е прияждане под стрес. Яде каквото види, каквото има. Прияждащи с ефект йо-йо. Тъпче се докато реши, че е дебел, почва диета, смъква килограмите и като попадне на изкушение, празненство или нещо друго, пак започва да си тъпче и качва обратно килограмите. Редува се глад и тъпкане. Това е най-често срещания вид. Активирам баланса на хормоналната система, на мен и всички, които ме слушат. Активирам производството на хормоните на щастието. Активирам и отварям сърдечната чакра, изпълвам цялото си пространство с божествена любов и светлина. И оставам в потока. Освобождавам всички травми на глад, лишения, ограничения, гладна смърт от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се освобождавам от нуждата да се призапасявам с храна и подкожни мазнини. Придобивам здраво, красиво, стройно тяло до дълбоки старини и до седните си дни. Истина заклето. И плащаме за този ритуал с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Мора Нодина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с сина ми, на мъжа ми, на семейството и на рода ми, както и с всички врагове на всички, които ме слушат, враговете на техните близки, на тяхното семейство, на техния род, както и с враговете и предателите на българския народ. И възстановяваме връзките с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и примахваме всички негативни въздействия, които зложелатели може да са ни причинили, за да изпаднем в хранителни разстройства. И се примахва всичкия си възможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо, негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и происход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целия род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в контейнер номер 1, родов, личен и кармичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Всичкото зло и проблеми от нас излизат и във враговете при всякакви защити безпроблемно, безвъзвратно и завинаги влизат. Сега ще направя едно матрично, защото проблемът е доста голям и е така масов и
трябва естествено да дадем газ до ламарините, както казвам аз. Започвам. Създайте сега намерение от това конкретно, от какво искате да се изцелите в проблемите с храненето, за да се махне по-бързо. И всеки път, като гледате този ритуал, го гледайте с конкретно намерение, за да работи по-бързо. Най-хубаво е да бъде по едно намерение, за да може да се изтръгва с корен веднага. Защото като кажете няколко намерения, се разпилява енергията. И се примахва всичкия си възможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно, кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и происход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целия ни род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив, контейнер номер 1, родов, личен и кармичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето, благодаря! Този ритуал ще даде странични ефекти, като някой от вас може да им ескалира плюскането и емоционалните драми. Въпросът е, като ви се случи, да не се самообичувате и да знаете, че се изцелявате и тези същности, които са по вас
искат да си поплюскат за последно и да изчезнат, така че правете го с любов и приемайте, че се освобождавате от това нещо и постепенно ще отшуми. Който има големи проблеми да го гледа по-често, хубаво е този ритуал да се гледа осъзнато, за да работите с намерения. Когато можете, който няма време, нали, да го пуска неосъзнато и да спи на него, пак ще работи. Като със всеки изминал ден ще ставаме все по-хубави, по-красиви, по-стройни, по-очарователни и по-свободни от всевъзможни зависимости. Това беше от нас за сега и до нови срещи. На следващите сбирки си предстои да идем и във Варна, да възстановим и там каквото изтрихме. Чао, чао на всички!